Здравейте, приятели! Днес бешехме на ресторант и на шопинг. Сега ще я покажа какво си купих. Едни чехли. Ето една фанела с тирч на Телвин. Ето е такава фанела. Имам и тази фанела, хубава, много мека, на Ангел. Имам чорапи. Такава фанела. Такава фанела. И това са комплект. Ето такова. Обувки. Гащи. Още едни чорапи. Един такъв клин. Една така фанела. Още едни чорапи, още едни гащи. Ето клин, ето клин, ето. Това ти облече. Те. Това ти облече, доволно. Ето тениска. Ето същата тениска. Чорапите на Hello Kitty. Купих си на Wednesday фанелата. На Wednesday. Фанелата ето на Wednesday. British Wednesday. Това са фанели. Това ми е пижамата. Ето това ме клин. Ето един клин. Един клин, още един клин. Още една фанела. Тениски. Две тениски. Ето дънки. И ето дънки. Много са красиви. Това клин. Ета фанела. Ета фанела. Ета фанела. И